Вие сте с Бизнес Дейли, икономическото предаване на телевизия Европа и радио Европа, новините сега. Благодарност на нашата колега Бояна Цветкова, която направи чудесно анонсиране на предаването. Насочваме сега към първия наш гост, господин Пламен Цветанов, който е създател на Infinitum Club. Здравей, добре дошъл. Здравей. Като за начало винаги изказваме няколко думи за самата компания, представена от страна на самия гост. Какво да кажа? В днешно време виждаш бум на социални мрежи, всички сме смарт, хората са дигитални. Ето и аз даже си държа телефона пред мен. Ама той хладилникът и съм сигурен, че и той е смарт. Абсолютно, да, да. То нямаш избор вече, всички са такива. Такива са ни времената. Именно Infinitum е една буквално смарт компания, която предлага смарт решение за възможно всеки бизнес. Какво разбираме под смарт решение и точно какъв е характера на самата компания? За самата компания мога да разкажа надълго и на широко, но понеже нямаме много време, искам да се спра набързо на това, което се случва, разбира се. Така, социалните мрежи, виждаш какво се случва в тях. Всички буквално живеем вътре и не ни е много приятно, като ни кажат, че живеем в машинките, но реално е така. Реално, да. Представи си една социална мрежа, в която всички имат взаимни ползи. Не само собственика на социалната мрежа и неговата компания, а буквално всички. От, да кажем, бизнеса до буквално до потребителя. Ние правим точно това. Даваме възможност на бизнеса да достигне до един нов канал на потребители, т.е. от това, от което се нуждае. Да. А същевременно даваме възможност на самите клиенти да се възползват естествено от бизнеса, защото всеки на някого е клиент. Щем, не щем, ходим да се постригваме, от време на време да се храниме. Ако имаме автомобили, те се развалят. Трябва да ги поправим. Зареждаме го и абсолютно всичко. Абсолютно всичко. Хубавото е, че самия бизнес успя да оцени Infinitum като нещо, което е изключително добро. Можем да го определим по някакъв начин като клуб на лоялните клиенти. Възможно ли е? Да, напълно възможно е това нещо, но искам да се спра малко по-сериозно на това как бизнеса ни оцени. А той ни оцени, давайки ни едни от най-сериозните награди буквално за това нещо. В световен мащаб, един от най-големите бизнеси, говорим за легален бизнес естествено, това е бизнеса, който е свързан с хапване и с почивка. Да. Разходите, буквално и ти, които правиш, са не по-малко от едно 70 до 90% абсолютно. За храна, за всеки човек въжи почти. За храна и да. За почивка. Вижда сега Освен, сезона. Ако доходите не са му да. Изключително мащабни, разбира се. Виждаш какво се случва сега. Половин година хората работят, за да отидат на планина. Половин година работят, за да отидат евентуално на топло. Да. Дали е нашето Черноморие или някъде по-натопло. Зависимо, естествено, от доходите, които имат. Българската асоциация на хотелиерите и ресторантьорите нас ни оцени с една изключително сериозна награда, която за първ път е дадена миналата година. Ние бяхме буквално на дни, когато те прецениха, че това нещо си заслужава, тъй като и туризма е смарт. Да. Наградата е за иновативно смарт приложение. Най-иновативно смарт приложение в областта на туризма и ресторантьорство. Чудесно. А как се роди идеята за подобен тип, както определихме, социална мрежа, която свързва от една страна потребителите, от друга страна и самия бизнес? Сър Ричард Брансън, мисля, че няма нужда да казвам да. Кой е. Известна личност. Един човек, който да. Лети в космоса вече. Да. Казва следното нещо. Намери проблем и ще видиш възможност. Естествено, ако я видиш. Сигурен съм, че няма на тази планета човек, който да не е имал тук теме някакъв проблем и основният ми проблем е времето. Защото то така или иначе по един начин ни е ограничено. По един или друг. Да. Не знаеме кога, но в крайна сметка то е с някакъв лимит. Аз искам и мога и ти спестявам основно това нещо. Давам ти всичко, от което се нуждаеш. Буквално те хващам за носа и те водя до това, което искаш, и на всичко отгоре ти спестявам пари. Как ти звучи това нещо? Звучи чудесно и дай Боже, разбира се, за повече това е предложения клиент. Да има. Това е за крайния да. Клиент. Важи и за бизнеса, вероятно. Естествено, понеже сме в студио, което идеята е да говорим преди всичко за бизнес. Абсолютно. Нека се спрем на бизнеса. Ако развиваш бизнес, ти основно от какво се нуждаеш? Инвестирал си някаква сума, дали в оборудване, дали в някаква един вид продукция, стока, услуга или така нататък. От какво се нуждаеш реално, за да можеш основно да... Основно от клиенти, които да ти донесат пари в последствие. Точно така.
А днешните клиенти, нали се сещаш какви са? Благодарение на тия технологии, клиентите са смарт. Клиентите влизат, започват да търсят. Освен, че са смарт, са и с заети, нямат цени, нямат време. Нямат и време, точно така. Аз съм така и вероятно повечето хора. Е, Infinitum прави следното нещо. Дава един нов начин да се достигне именно до тези дигитални хора, защото днешно време това са и сегашните, и бъдещите клиенти. Това не е, за съжаление, баща ми, който е на 70 години, примерно. Сигурен съм, че и твой баща няма се възползва от подобно нещо. Но днеска, дори ако погледне само едно заведение, реално оборота го правят хора между 2-30 и 40, да, бе, но и горната, към 50-тина. Горната граница също ще скача с годините, защото и ние ще станем на тези години. Да, но ние живеем вече тук, ще го ползваме това нещо и за в бъдеще. Може би, евентуално, по отношение на здравето ще започнем да обръщаме все повече внимание. Тъй като това нещо, освен крачките, ни следи евентуално кръвно, удари на сърце в минута, знаеш какво е. Но по отношение на бизнеса ние даваме наистина възможно най-ценното. А самия бизнес доколко е отворен да, така да кажеш, да ползва подобни тип услуги? Е, това вече е малко по-сложно, защото знаеш какво е. В България всеки е голям специалист. Особено по отношение на бизнеса. Ти ще ме учиш мене, бе. Както вика шопа, паре ми дай, друго накъл не ми давай. Да. Е, това е сложното и това е всъщност предизвикателството ни да обясниме на бизнесмените, че не само имат нужда от нас, буквално имат нужда да направят бизнеса си смарт. Защото това да имаш страница в социалната мрежа или сайт, това е много-много далече от смарт. Да, знаеш какво се случва? Недостатъчно. Ма каквото и да напишеш, пишеш автосервис София, примерно, или дори да го конкретизираш ресторант в Красна Поляна или каквото и да е друго, ще ти излезат, ако не стотин хиляди, поне десетки хиляди резултат. Имаш ли време да ги погледнеш? Със сигурност не. Със сигурност не. Разбира се, информацията също е другото нещо, което е изключително ценно в днешно време, така че досега до смляна, ако може така да се нарече информация, е изключително важен. Точно така. Ние даваме точно това. Не искам по никакъв начин да ти губя времето, а буквално искам да ти дам всичко, от което ти се нуждаеш. С два клика не да влизаш в търсачката да търсиш, не да звъниш като такова, буквално да хванеш следващото приложение, което карти или навигация или каквото и да е, да включваш и него. Буквално само с едно търсене и с звънене и с включване на приложение ми ти си загубил едно 10-15 минути като минимум. Докато при мен буквално самото приложение те блокира, показва ти какво има около теб. Защо? Ами ти сега си гладен в момента. Примерно излияш обед на почивка. Ще отидеш ли да хапваш на другия край на София? Не. Ти искаш да хапнеш буквално, деца вика, бързо, вкусно, до тебе. За да не губиш време, естествено. Пак стигаме до време. Конкуренцията в това нещо каква е? У нас има ли подобен тип компании, които предоставят подобен тип услуга или пък нещо, което е близко? Знаеш, че големите компании затова са големи, за да предлагат един вид лоялни програми. Да. Те са ги измислили. Няма какво да се лъжиме, но ако си извада портфел, почти съм сигурен, че и твой изглежда така. Да, пълен е с всякакви карти от всякакви места. Ние сме дигитални, може и да върнем хората в ерата на пластиката, т.е. каменната ера все едно. Има подобни, но толкова подобни, че все едно да сравним, да кажем, един самолет от началото на века с един сега съвременен самолет, които ги обсъждаме в момента, да, точно така. Може ли да го сравним? И едното е самолет, и другото е самолет. И едното е един вид лоялна програма, и другото. Но в едната, примерно, дори да е под формата на някакво приложение, обикновено се събират чавки, звездички, точки и целта е една единствена. Да облагодетелстват собственика на самата компания, която го е пуснал. Защо? Еми защото те ги монетизират. И ти какво мога да направиш? Ми в най-добрия случай си купиш джапанки, тиган, който евентуално жена ти знаеш какво мога да направиш. И с двете може, да. Разбира се. Буквално нямаме аналог в света. И това го доказва включително некой да е ми Google. Буквално с стартирането ни успя да ни е стреля на първо место сред налагащи се приложения. Говорим за Google Play Store, точно така, магазина, за Google, така да, кажа, за Google Play, който е Store, да, на Android магазина. Същевременно за нас още по-голямо неудовлетворение, буквално гордост беше, че успяхме да се задържим повече от 8 часа в една класация, която е за абсолютно всякакви приложения. Достигнахме 50 и първо место в световен мащаб. 8 часа се задържиш,
сред десетки, да не кажа стотици хиляди. Да кажем на нашите зрители и слушатели, че има не знам колко, милиони са най-вероятно, може и стотици милиони, приложения всякакви от игри до всичко. Точно така, точно така. Така че при всички положения 51 място си е доста дълго е изключителен успех при положение, че не се задържахме минути, а се задържахме повече от 8 часа. Предвид характера на самия бизнес и компания, тя може и да надскочи рамките на България? Разбира се. На нас това са ни основните идеи. Ние искаме с този български продукт да излезем буквално на световния пазар. Виждаш, ние сме на едно прекрасно място. България е облагодетелствана, дето се вика от Господ Бог. Не на празно, туризма ни оцени. И благодарение на туризма ние имаме идея да излезем в най-скоро време на Балканския полуостров, а оттам буквално по цял свят да излезем. Тъй като виждаш какво се случва. В момента Банско и зимните инкурорти са пълни с хора, които са от около връз. Ние почиваме в Гърция, в Турция, в Македония, в Сърбия, буквално навсякъде. Именно по този начин мислиме да направим една лека инвазия и като изчистим нещата изцяло при нас, тъй като Infinitum наистина е изключително голям проект, да скочим по цял свят. А дали си в България или си, с извинение, в Бангладеш, това е абсолютно без значение, или си пък в Бруклин. Да. За високите технологии няма никакви граници, знаеш. Говориме за от една страна потребителите, от друга страна бизнеса. И вие седите така някакси по средата и правите връзката между всичко това. Точно така. От ваша гледна точка, като бизнес начинание, вие как успявате да това нещо да го направите бизнес? А не просто социална мрежа, която свързва един тип клиенти с фирми. Знаеш ли, естествено всичко струва пари. Днешно време просто комерциални сме. Няма какво да се заблуждаваме. Всеки го прави с някаква цел да изкара нещо. Аз първоначално идеята ми беше следната. Буквално исках да дам възможност на абсолютно всеки един бизнес, без значение с какъв мащаб е, да се възползва от един буквално смешен пакет, който имаше само един единствен. Буквално за смешни суми ставаше въпрос, но няма смисъл да ги дискутираме тук. Просто това нещо исках да достигне до абсолютно всички. Дали е кварталната маникюристка или е огромната верига магазини, да е идеята ми беше един. Да е достъпно за всеки. Но какво се оказа? Бизнесите имат различни потребности. Един има нужда от нещо, което да е доста повече, за да може да достигне до доста повече. Да. Тъй като самия бизнес е наистина много по-голям, той е приемал на територията на цяла България и така нататък. Именно заради това, продиктувано от бизнеса, ние направихме различни пакети, които са абсолютно достъпни. Даже мога да ти дам пример, няма да споменавам естествено имена. Онзи ден бяхме в един офис на прилична компания, не бих казал, че е голяма. Съвсем прилична компания и предложихме възможно най-големия ни пакет, който е годишен. При нас идеята е, че нямаме месечни такси и така нататък, имаме годишен абонамент. Точно така. Те ни казаха следното нещо. Ама това малко ще ни е повече от това, което имаме за месец. Чакайте, тук става въпрос за годишен абонамент. А, така ли? Тогава въобще не го дискутираме това нещо. Тоест, ние сме направили така, че буквално всеки да има възможност да избере какъв вид презентация и същевременно до колко хора би могъл да достигне. Въвеки към финал, това нещо като идея, като концепция, как може да се разрасне допълнително? Ясно, че може да стъпите в други държави, пожелавам го най-искрено, но чисто на концептуално ниво, какво още може да бъде добавено? Буквално ние тук почти през седмица пускаме все повече и повече апдейти. Може би си забелязал месенджер, няма да споменавам коя компания. Пак виждаш какво се случва с техните приложения. Ти почти не забелязваш какво правят, но отзад стоят изключително много програмисти и изключителен труд. По същия начин и при нас. Ние пускаме все повече и повече нови неща, които да направят живота на нашите потребители и бизнеса съответно по-лесен. Именно за това ние сме смарт, защото даваме възможност ти да достигнеш възможно и най-лесно до това, от което се нуждаеш, както и съответно бизнес. Време се спестяват се пари и всъщност това са основните ресурси, които... Включително на бизнеса. Значи бизнес се прави огромни инвестиции по отношение на реклама, маркетингови стратегии и всякакви други. Ние му редуцираме разходите, даваме му именно това, от което той се нуждае
И заради това Infinitum е смарт. И всички са доволни, както всички се казват. Са доволни. Win-win за всички. Благодаря много, Стоян и Пламен Цветанов. Аз също. Една кратка пауза, кратки новини и се връщаме за втората част.